study got the eight to two if we get money and Starkovsky or the many Starkovsky booty. Покът това познаваме, че е последно време и ти искаш да изправи живота си. И благодаря ти за това откровение, което ви даваш. Хора, които нямат християнска основа, ще се превърнат в страшни развалини, ако не стъпат на християнската основа. И затова ние искаме да вървиме от Христовото Евангелие, по Новия Завет, макар че и Стария Завет има много неща за получение. Помогни ни да стъпим на тази здрава християнска основа, да обичаме Бога, да тичаме към Бога, да стремим към Бога, да общеме интересите и дирите както себе си. Не са тежки твоите заповеди, но за съжаление, година ти подчиняват, да не сме и ние между тях. Господи, помогни да се отравим от всичко това, което ни уврежда, което ни цапа, което ни отърнява от теб, за да не подвидим, защото е близо времето, когато ще съди цялата Вселена. Отново и отново се моли, упади това събрание от лъжи брати, лъжи христи, антихристи, магиотници, чародеи, шамани, които се промъкват и търсят начини да увреждат си тази, да заварят си тази, да съсипат църквата. Господи, моля те, смили се на Твоята църква, тя е Твоя и ти е изкупил със Твоята кръв и затова те молим и пази всяка християнска душичка. Молим се за мир в България, молим се за мир в Израел, молим се за мир в Украина, за да загиват наши брата и сестри, а и също човешки души да реагират, защото ти си заповядай, не убивай. Това е твоята заповед. И тази уния, руснаци, украинци, евреи, които казват, ние защищаваме родината и може да убиваме, а ти заповядаш, не убивай. Господи, пази ни, да не се отклоняваме, да не се съблазняваме и изкушаваме от това, което този свят предлага на всички люди, за да ги погуби в вярата огнена. Помогни всички ние, които сме събрали това малко събрание, Господи, дойди да бъдем на Твоята тайна вечера, на Твоята сватба в небето, която много скоро може би ще стане. Нито един да не участва от това тържество на възцаряването на Божия Син в Вселената. Славата възменим и да ти благодарим и ти, че ти умря за нас, проля кръвта си за нас, търпя страшни мъки за нас, за да можем и ние да имаме вечен живот. Молим ви за тежко болните, молим ви за Мария, Господи и Церия. Сили дай да прости на мъжа си, за да бъде царена наистина. Молим ви, Господи, за всички уния, които са тежко болни, които имат проблеми със здравето, като стиги със Твоята мощна десница и отстрани болките и страданите от телата и душите им. Молим ти за Силвия и цели, Господи, лимфите и цели напълно да бъде здрава и да се върне в семейството си, Господи, помилвай, а слава да бъде лимфите ти. Милост, Господи, за сестра Розали и за Криси, Господи, знаеш колко е тежко дава в Твоя дом. Моля ти се, смили си за Криси, Господи, и разкри истинската причина и помогни, Господи, да бъде развързана и освободена. Ето миналия, тя в събота ми каза, нападат ме, говорят ме, говорят ми. Явно има окултен грах там, има
нещо, което дявол има база да атакува Христи. Разкрий и Господи за да разреши бедата. Било за владом Господи, помилай го за демир. Освободи го от този демон. Помилвай го, Господи, смири се с Бог. Мило се страдика. Развържи, Господи, краката и цели. И всички други, които страдат, болки на краката, колената, кръстят. Повилвай и селени, благодарени, те молим и души, святни, ти да ръководиш това събрание. Молим и те, да. Благодат на хваление, благодат на молитва, благодат на говорене, благодат на слушане и най-вече благодат ни дай за изпълнение на Твоето Слово. От Бог на святото ти име. Свята Тройце, един Бог, който ви са. Амин. 829. Тук е цвети, тя ще ме. Око е хубаво градя, всички да сме едно. Око е хубаво градя, всички да сме едно. Just keep me, don't let me miss you.
казваш 720, о Исус. Скръп душата ми разя. Опис на кат на кръст.
Павел, като се вгледа, Синедриона рече, братя, до този ден аз съм живял пред Бога със съвършено чиста съвест. А първосвещеникът Анания заповяда настоящия до него да го удари пред устата. Тогава Павел му каза, Бог ще удари тебе, стено Варотана. И ти си седнал да ме съдиш по закона, а против закона заповядваш да ме ударят. А стоящите наоколо казаха, Божия ли първосвещеник, кулиш? И Павел рече, не знаех, брата, че е първосвещеник, защото е писано, да не злословиш началника на народа си. А когато Павел позна, че едната част са садукеи, а другата фарисей, извика в Синедриона. Братя, аз съм фарисей, син на фарисей. Съдят ме поради надеждата на учението за възкресението на мъртвите. И когато рече това, възникна разправа между фарисеите и садукеите и събранието се раздели, защото садукеите казват, че няма възкресение, както нито ангел, нито дух, а фарисеите признават и двете. И така възникна голяма глъчка и някои книжници от фарисейската страна станаха да се препираха казвайки. Никакво зло не виждаме от това, от този човек. И ако му е говорил дух или ангел, да не се противиме на Бога. И понеже разпада ставаше голяма, хилядникът, поейки се, да не би да разкъсат Павел, заповяда на войниците да станат и да го грабнат и да го заведат в крепостта. А през следващата нощ Господ застана до него и рече, дерзай, защото както ти свидетелства за мене в Йерусалим, така трябва да свидетелстваш и в Рим. И като се разсъмна, юдеите направиха заговор, заклеха се и рекоха, че няма да ядат нито да пият, докле не убият Павел. Тези, които направиха това, този заговор бяха повече от 40 души. Те дойдоха при главните свещеници и при старейшините и казаха, дадохме клетва да не вкусим нищо, докле не убиеме Павел. Сега, вие с Синедриона заявете на хилядника да го дозве долу пред вас, уж, че искате да изучите по-точно неговото дело. А ние, преди да се приближи той, сме готови да го убием. Но Павловият сестрин син, като ги завари, че говорят, и влезе в крепостта, обади на Павел. Тогава Павел повика един от стоящите и му рече, заведи това момче при хилядника, защото има да му каже нещо. И той го взе, заведе го при хилядника и каза, задържаният Павел ме повика и ми се помоли да доведа
това момче при тебе, защото имало да ти каже нещо. И хилядникът го взе за ръка и като се оттегли на страна, попита го насаме. Какво имаш да ми кажеш? А той каза. Юдеите се нагласиха да се замолят да заведеш Павел утре долу в Синедриона, като че ли искат да разгледат по-точно за него. Да разпитат по-точно за него. Но ти не ги слушай, защото го причакват повече от 40 души от тях, които дадоха клетва, задължавайки се да не ядат и да не пият, докато не го убият. Те още сега са готови и чакат само да им се обещае. И тъй, хилядникът, остави момчето да си отиде, като му наръча. На никого да не казва, че на никого да не казва, че си ми увадил. Ами до тук. Това, което Агав пророкува и дъщерите на благовестника Филип също казаха, че апостол Павел ще бъде вързан в Йерусалим, се изпълнява. Какво става с него и неговото тръгване от тук. Ние ще четем по-натам за неговата защита. В крайна сметка ще се изпълни това, което Господ казва. Дерзай, Павле, както си свидетелствал за мене тук, на Йерусалим, така ще свидетелстваш и в Рим. Малко ли е да чуете това от Господ? И така всички заплахи на хората, това ще направим, това ще направим, така ще постиме. И изглежда, че тия 40 души трябва да са умрели от глад, защото казаха, нема да хапне ни храна и ще пие вода, докато не го убием. Обаче не можаха да го убием. И трябва да се избрели от глад, за да опазят клетвата си пред Бога. Затова по принцип, не само за тая клетва, но изобщо не се казвайте, това ще направи, това ще направи, защото може да не го направиш, Бог да допусне да не го направиш и ти ще нарушиш клетвата си и ангела след това ще те наказва. И затова често ние сме наказвани, като кажем това ще направи, това и което не правим. А Бог не е за поругаване. Не може да кажем пред Бога, това ще направим, това ще направим и нищо не правим. Тук ние виждаме, когато апостол Павел каза, до сега съм живял пред Бога с чиста съвест, първосвещеника заповяда да го ударят през устата. Явно, той е първосвещеник, не вярва, че има хора, които живеят с чиста съвест. Не вярва, че има такива хора. Може би и ние не вярваме, че има хора, които живеят с чиста съвест. И се пазят да не загрешат, да не обидат, да не извършат грех. Верно е, Библията казва, няма праведни ни един, всички са грешника. Само ти си праведен Господи, единствен Господ Исус Христос, Той е праведен, Бог е праведен. Всички ние сме грешни, но има грех и грах. Има грах за смърт. Има грах за смърт. И тук е проблема на нас, християните. Защото има фалшиви учители, които ни учат, не се притеснявай, Господ е обрял на Голгота на кръста, каквото и да правиш, всичките ти грехове са простени и бъдещите ти грехове са простени. Може да си правиш какво си искаш, не може да си правиш какво си искаш, ще плащаш. Нали? Извинявайте, че давам пример с руснаците, ама руснаците, проповедниците постоянно повтарят, за все надо плати.
За все надо да плати. За всичко, което сме правили, трябва да си платим. Ако ние не можем да си платим, тогава Господ плаща, ама само при едно условие. Ако отидем при Него, ако го повярваме, ако го помолим, ако се смириме и спрем да го правим. Защото постоянно се сблъскаме с хора, които идват тук да се молим и те си вършат също. И те си вършат абсолютно също. Не могат да простат на жена си, не могат да простат на мъжа си, не могат да простат на майка си, не могат да простат на баща си. Не могат. Не могат. Защо? Защото са вързани. И оттам идват проблеми. Не могат без алкохол, не могат без цигари, не могат да не гледат порно. Не могат. И ето и изповядват се и говорят по телефона, ми не могат. И детето му умира и кой не може да спре да гледа порно. Войма да гледаш ми тази гносоти. Вързани хора. И затова имаме нужда от освобождение. Имаме нужда да бъдем освободени. И вижте колко са ревности, колко са ревности тия били наши братя юдеи. Ще се закълнеме пред Бога, няма да ядем, няма да пием, докато това Павел не го ликвидира. И си мислят, че те вършат волята на Бога. Ами и така каза Господ Исус. И когато ви убият, убиват, ще си мислят, че изпълняват Божията воля. И ние сме свидетели, вземете и прочетете, съветвам и купете си Жития на светиите и вижте какво става с светиите още от първи век. Когато ги убиваха, мислеха, че вършат Божията воля. И 11-те апостоли, голяма част от 70-те апостоли, бяха убити и си отидаха от този свят като мъченици. И те, девето, ще имат две корони. Една корона като царе, придобили Царството Божие, и втората корона като корона на мъченици за Христовата вяра. Когато ме заплашваха милиционерите, и аз им отговорих, какво толкова може да направите с мен? Да ме пратите в затвора. Добре, ще седа там в затвора, а там ще ми осигурите храна, вода, квартира, отопление, осветление. Еми аз за това работя. Освен това, ще ми осигурите, нали, и във вечността, че съм страдал за моя Господ. Те единия вика, ха-ха, искаш да видиш за мъченика, еми, ако ме мъчите, ще стана и мъченик. Така че, няма какво да се страхуваме, да се плашиме, нали, ако ни заплашвам. Добре, ще отида в затвора. Еми, човек, викам, има хора, които са извършили убийство и ги осъдат 15 години. И те влезат в затвора, седат 10 години, помилват и излизат и живеят. Аз не съм бил човек. И тогава един там. Петре, полицай, милиционер от квартал. Абе, ти с какво се отопляваш? Ти с какво се осветляваш? Абе, викам, каквото ти се отопляваш със същото ясно. Те се помислили, че аз не имам отопление и осветление, да там в затвора ще ми осигурят. Те се коментират. Няма страшно. Обаче Господът ти каже, не бой се, Павле, каквото и да правят тия, каквото и да кръщат, каквото и да викат, нищо няма да направят, защото ти трябва да отидеш в Рим да свидетелстваш за мен. Ти трябва да отидеш в Рим. И така Господ употреби и неговия сестрин син, употреби и хилядника,
за да го измъкне от тълпата и така да продължи неговия четвърти мисионерски поход до Рим. Ние виждаме, че макар и да са разделени на фарисеи и садукеи, тук, когато стана дума за възкресение на мъртвите, аз ви го казвам това като моя опитност. Един ден с един брат, той покойник, Ицо, брат Христо, отидахме в синагогата да послушаме, да видим какво е синагога, как слушат там хората. И така, там няма авон, авона са единия от едната страна, другия учител от другата страна, хората са насреща, и то единия говори, то другия говори, то единия чете, то другия чете. И като свърши службата, дойдоха при мен и казват, вие сигурно сте от Духовната академия, искате да видите как служим тук евреите. Викам, не сме от Духовната академия, ние сме, викам, християни, но четеме Библията и решихме да видим, нали, как вие служите на Бога. И, ами, имате ли някакви въпроси към нас? Викам, да, имам аз въпроси към вас. Те двама, тия двамата учители, един беше висок като Пламен, другия по-нисък, колкото мене. Вие вярвате ли във възкресението на мъртвите? И този малкият казва, ха, възкресение на мъртвите. Дошла е през нощта учениците на Исус Христос, откраднали го, погребали го и после е бил възкръснал. И това и днес се носи между юдеите. Обаче другия висок. Има възкресение, не го слушай то. Аз вярвам, че има възкресение. И това, което е станало при апостол Павел, става същото тук. И като се разделиха на две и църквата се раздели, едни викат има, другите викат, абе, какво възкресение, няма възкресение. И той, дето казва, че няма възкресение, го питат. Ама вие вярвате ли в Бога? Вие, дето не вярвате в възкресението, вярвате? Па вярваме, разбира се. Е, добре де, като умрете, какво ще са? Ви край, като умреме, нищо не става. Ставаме на земя. Добре де, защо вярвате тогава? Молите ли се на Бога? Па молиме се, разбира се. И за какво му се молите? И той се усмихна. Бе, как за какво, бе, човек, бе? Молиме се, Бог да ни даде много пари. Пари да ви даде. Като сме по-млади, Бог да ни даде добра и умна и работлива жена. Нали, да ми помага, да ми обича, да се грижи за мене, да ми даде послушни деца, да не ме ядосват. И за това се моли. И само за това. И за това, какво друго да се моли? Но другия го засича и казва, вярвай, че тия са, вика, не вярват, обаче ние другите почнаха, там една жена пълничка, вика, и аз вярвам, има възкресение, има душа, а те нито вярват в фарисей, това, садукеите, в възкресението, нито вярват в ангел, нито вярват в дух. Всичко е за тая земя. И това продължава и днес. И ако идете в Израел и питате някои хора, един ще ви каже вярвам, други не вярвам. Но специално за възкресението на Исус, нали, и тия, които вярват в възкресението, той каза, това не е Исус, това не е Месията. Ние си чакаме, ще дойде истинския Месия, въпреки че вярваме, че Исус Христос е възкръснал, но той не е Месията. Той ще дойде, нашия си, еврейския си, мисия. И така,
като бех в Израел, попитах екскурзоводката. Вярвате ли? Вие много добре познавате Евангелието. Тя цитира Евангелието, понеже нали, и Пламен ще потвърди това, че много хора считат, че силата е в цитатите на Евангелието. И тя цитира Евангелието. Какво е казал Исус, къде е отишъл, как е срал, тук е, са го били, там са го арестували, там са го разпънали. Какво са казвали разбойните? Направо ти цитира Евангелие. Ма викам, толкова хубаво знаете Евангелието, вярвате ли, че Исус е Месията и Той е възкръснал? А, не, не, това си е вашия Месия. Аз си разказвам за вашия Месия. Ние си чакаме нашия Месия. Те си чакат техен Месия. Само, че техния Месия не знам кой ще бъде. Техния Месия ще им донесе много пари. Ще им донесе власт, ще им даде власт, нали? Ще им даде слава, ще ги прослави, всичко ще им даде, което обеща на Господ Исус Христос, но няма да им даде вече живот на тия, които го приемат. И тогава те ще заплачат и ще бъдат, когато бъдат посетени, ще познаят кой е Той и ще извикат към оня, когото проболъка. Тогава ще извикат, когато бъде разкрит духа на Антихриста. А този дух на Антихриста и днеска работи, и днеска е в света, и днеска изпълва много хора. За съжаление, някои християни, и тия християни, които ние ги виждаме, тук видя една жена преди няколко събрания, ние помните, че я попитах да повтори кръвта на Господ Исус Христос, прочиства всеки грех, и в неговите рани аз съм и царена, и тя повтаряше след мен, когато им казвам дума по дума. И когато казах, аз сега ти кажи, да сече и не може. Защо не може? Защото в нея духа на Антихриста. И той не е съгласен тя да нарече Исус Христос Господ. Той е дух на Антихриста, не е съгласен и затова не се очудвайте вие, които наричате Исус Христос Господ и не се плашете, да не ви духа на Антихриста да е в мене, да не ви Господ да ме е изсвърлил, да не ви Господ да ме отвърлил и да не ме зачита вече за нищо. Нема да те отвърли, той е обещал. Никой, запомнете е тази дума, никой, който дойде при мене, нема да бъде изпълнен. Никой, освен ако покориш Бога, ако отвърлиш Бога, ако се отречеш публично от Бога, тогава може да се застрани от теб. И така, ние проследяваме пътя на апостол Павел към Рим. След това ще видим, че той ще трябва да се защищава пред цар Агрипа, пред Фест, да защити вярата си, защото Господ казва, че ние, християните, ще бъдем изправени и пред управители, и пред високо поставени, и пред ниско поставени, за да дадем отговор за нашата вяра. И аз мога да кажа, че съм бил воден при високо поставени, не знам, не мога да ви кажа колко души, но пред доста високо поставени съм бил изправен да кажа за вярата си. Тук в този квартал може да е било и в този блок, аз съм забравял. Имаше един генерал от авиацията, на който детето беше болно от левхимия. И ние го посетихме с Димитър Куличев. Говорихме с него, той беше генерал от авиацията.
казахме, че това, което е невъзможно за лекарите, е възможно и за Бога. Той призна, че вярва в Бога. Генерал Михо Михов, молихме си за майка му, имаше рак на челюста, Господ я дигна, той я носеше на ръце и когато Господ я дигна от леглото, тя отиде в градина, набра лалета и дюбил, аз съм ги запомнил и ми ги даде и каза, дай на сина ми тия цвета и кази, че аз съм ги набрала от градината. И той като ги взема, ма тя не можеше да ходи и аз се носих на ръце, какво стана? Викам, стана. Господ като каже, става. Обаче той каза на, как се казваше? Паскал. Паскал. Шофьора му се казваше Паскал. Как се го кръстили? Паскал. Отиваш, казваш на жена ми, на майка ми, на баща ми, ако има и други родини. Каквото този човек каже да си ползи точно. И той ми каза, и аз им казвам. Ами трябва да сключим мирен договор с Небесното царство. Ние се намираме в момента, вие всички човеци в положение на бунт против Бога. Сатана се разбунтува пред Бога и Бог го изхвърли от небето. И нашите ни изхвърли, ако ние не спреме с този бунт. И трябва да сключим мир. И баща му вика, да коленичим ли? И викам, абе, по-добре си да всички да коленичим. И всички коленичиха, а жена му там, майката на генерала, лежи в леглото. Коленичихме и мирният договор едно по едно, едно по едно. Изговорихме, молихме се, молихме се и жената вика, става. Надихна се, влезна в градината, направя един букет. И след една седмица получава една бележка от генерал Михов. Брат Петре, молете се във вашето събрание да се пенсионирам. И аз се молих в нашето събрание. Господи, ако е за пенсиониране, пенсионирай го. Ама ако е за издигане, издигни го, нека да има такива хора. В България вярващи хора, управници. И след една седмица дойде информацията. Генерал Михов е началник на генералния щаб на България. Повишиха го от началник на ВВС, генералния щаб на България. Имах тая възможност да говоря в Белград с адъютант на Тито. Имах тая възможност в Одеса да говоря с адъютант на Стари. Те се изнапиха там, тия руснаци, украинци ли са руснаци, не знам, но той адъютант на Стари беше началник ли е, какъв е там, председател ли е на Търговската палата на Съветския съюз. И дадаха някакъв банкет след изложбата и казаха, напиха се и казаха, искаме един работник да стане и да каже няколко думи. Защото всички държаха речи, с които се хвалиха колко са велики. И аз станах и казвам, всеки от вас ставаше и се хвалеше колко е велик. И не сте само вие, но и всички брати руснаци много обичате да се хвалите колко сте велики. Знаете ли кой е велик? Има само един велик. Всички ние сме грешни. И не помня какво им казах, но им казах нещо там. И те изтрезнеха. И по едно време стана този председател на Търговската палата и казва,
изпълни се пророчеството на другаря Ларини. И те мъкнаха. Другаря Ларини казал, ще дойде време, когато тия дипломати, дето ходят насам, натам и лъжат хората, ще престанат. И работниците ще вземат мястото на дипломатите. И ето вика един работник от България, сега говори тук като дипломат. И той е Бух Валтер, главен четоводител, мисля, че е български, стана и вика. А вие вика, генерали и полковници, внимавайте да не стъпите в крака на работническата класа, нещо такова беше. Но мисълта ми, че Господ ме дигна е пред тия хора да говоря. Да говоря в Белград на тоя, на адютанта на Тито. И тогава адютанта ми каза, Тито ми каза тия думи, аз съм ги казал. Това беше 63-та година. А Тито почина 80-та година. Тито казва, токато го има Тито, ще има Югославия. Умре ли Тита, Югославия ще я направят на парчета. И ето още едно пророчество. На Тито той знал какво има да стане. Какво има да стане? Аз имах видение за България. Ако българите не се раз... Ако българите не се покаят, и аз го разнасях това пророчество, на Бачо Киро съм го казвал, ако българите не се покаят, България ще бъде разцепена на четири. На четири и ще изчезне от лицето на земята. Една част ще дадат на Сърбия, една на Македония, една на Гърция, една на Турция. По една частица. И България ще изчезне. И тогава аз се помолих и казах, Господи, има всички българи ще загинат. Нали има толкова много християни? Има християни, няма ли те да оцелеят? И той ми отговори. Останалите християни, българи християни, ще се образуват нова България, която ще се намира на американския континент. Между Мексико и Съединените щати. Там ще бъде нова България. Това съм чул, това ви казвам. Това може да видите след много дни. Обаче аз вярвам, че България, нещата се промениха. И тия, които говорят сега, не искаме да бъдем в Европейския съюз, искат точно това да стане в България. Точно това искат да я правят на парче. Не може, ако се отделим от Европейския съюз и отидем с Русия, това ще стане с нас. Ще се надигнат сърбите, казват, чест до Искъра са сърби. До Искъра говорят сърбски език. И оди се разправи. А то не е така. Разбира се, ние може да кажем, че Белград е бил българци. Има моменти, когато Белград е бил българци. И да не говорим за Скопие и за долу до Соло. До Соло. И Одрин е бил българци, нали? Обаче кой ще ни чуе? Нема да стане. И затова, кай се български народе, за да опази България. Да ни опази милата ни родина. Милата ни родина. И когато пеехме в Охрид, мила родино, аз видях, че един там ни изгледа много ядосан. Бехме наседени там пред Охридското езеро, там има така пейки, имаше по край езерото. И пейки била роден в тези земен край. Той човек отиде и гледа в един магазин. Викам, сега ще дойдат да ни арестуват. И след малко пристига техната полиция. Дойдоха, полицайите вика, няма да певате. Защо да не певаме? Вика, тук е забранено в Македония да се пева. Вие певате, вика, български песни. Не, ви певаме български, защото сме българи.
искате ли да ви изпеве една македонска песен? Той казва, няма да се подиграваш. Обаче, там бехме с Томи Караколев и някои от тия македонците, защото имаше от Охрид хора, бяха ни поканили, вика, абе, тихо, вика, тихо, малко и вика, защото като си тръгнете от тука, ще ви скъсат с глави, докато стигнете Скопия. Ще ви спират, ще ви глобяват. Обаче, тръгваме жения, оттам, накачахме се на рейса, тръгваме от Охрид и Хоол, една кола на тия бронираните на Кейфор пред нас и една кола на Кейфор зад нас. И като тръгнаха по нас, пазат ни и уния техните катаджи обикарат около нас, обаче тия ни пазат. Пазиха ни до Скопия и от Скопия, като тръгнахме вече за България, тия се изнесиха от Кейфор. Явно всичко се дебне, всичко се знае. Вие разбрахте ли, че ето, две-три думи сме казали там и тия ни заплашват, няма да пеят български песни. Ами, какво да пеем? Ние сме българи и си пеем, България е мила родина. Нашата мила родина. И после, като разказвах това на едни македонци във влака пътуваха за от Пловдив бяха. Е, коя песен пеяхте? Викам, мила родина. Е, ми не мога да пеете мила родина. И как да не можем? Как да не мога да пееме мила родина? А коя песен? Която искаме си пеем. И ние пехме и някакви други християнски песни. И така, брата и сестри, молете се и разнасите Евангелието и казвайте на българите, хайте се, защото става страшно. Идва края на света. С нощи видяхте ли какво става в Германия? Хората такова наводнение, че първият етаж, целият първият етаж е пален и те са качени на вторият етаж отгоре. Такива наводнения, такива бедствия идват по света. Кайте се и оставете греха. И не дейте ми кара да се моля и няма да се моля за хора, които живеят грех. Те продължават да живеят грех. И когато се моля за такива хора, ми казах, боли, веднага ми заболява кръка. Бог да го помилва сега това момче, той си гледа в порно и идва тук да се моля, Бог да му даде сила. Бог да го изпълни със сила, Бог да му даде дарба на изцеление, Бог да му даде не знам каква дарба. Не мога да се моля, запомнете ме, няма да се моля Бог да ти даде такава дарба или инаква дарба. Защо? Ма защото пише в Библията, Духът Божий разпределя дарбите както на Духа е угодно, не както угодно на Петър Велев. Не както угодно. Освен това, аз съм ви казал и сега повтарям. Не всеки човек е годен за всяка дарба. И аз искам, нали, сега да стана космонавт. Космонавт. Ставам ли за космонавт? Ми не ставам, аз не мога да ходя, ще ставам космонавт. Така и с някои братя, особено, искам дарба на изцеление. Ти искаш дарба на изцеление, ама като те подгонат за тази дарба, наши къп трябва да бъдеш за дарба на изцеление. Трябва да се пазиш чист, да се пазиш неопетнен. Защото като посегнеш да положиш ръка на един обладан, той не може да те удари теб. Ти не си дава сметка. Не си дава сметка. Така Господ ги раздава дарбите. Верно е. Свидетели, Пламен е свидетел. Пенка от Ямбол. Тумор в главата. На другия ден. 10 март е определена дата да ви отварят черепа. И ние с Пламен се молим. И аз положих ръце върху нея. И тя казва, виждам,
От главата ми излиза една дебела змия. Една дебела змия. И от небето се спусна една ръка, хвана я за главата и тя се мета в ръката й. Мета се и обисна и умре. И аз казвам си, Страпенка е честито и черен. Обаче по едно време тя така се замисли, не му вярвай. Тя ви, абе, верно, че ми начепа, не е верно, не е верно, че съм и черен. Веднага се връща и не е верно, ти ли си и черен. И мъжа й, пламенен свидетел. Какво каза мъжа й? Аз съм войнен. Ако Бог ми цари жена ми, без да ви отваря черепа, аз ще капитулирам, ще се предам и ще стана християнин. Закараха на другия ден в ВМИ болница да я оперират. Слагат я на скенера, обаче тумора го няма. И те казват, развален ни е скенер. И сестра Пенка казва, качиха ме в една линейка и ме закараха във военната болница. Качиха ме на седми етаж, аз съм ги запомнил на седми етаж, там има скенер. Служиха ме на скенера и тия военните лекари казват, абе, къде сте я покарали тази жена, бе? Тя няма никакъв тумор в главата. Какъв тумор, бе? Какъв тумор, бе? Но, за съжаление, мъжа и ние изпълни обещания. Остана си атеист, остана си войнен, прописе и накрая си отиде. А тя обикаляше цяла България и разказваше и показваше снимки, показваше диагнозата. И ние сме свидетели на това, което върши Господ. Ама не го прави Петър Велев, нито Пламен го е направил. Пламен ли го направи? Аз ли хванах змията за главата? Божията ръка. Тя хвана змията. Бог е който ликува. Вика, верно ли, брат Петре? И ти каза. Тя вика, верно ли, брат Петре? Ти каза, ти си го видя. Ти го видя видението, не аз. Ти го видя. Ти нали го видя? Че отгоре дойде ръката, не съм аз, аз не и царел. И не дейте да, брат Петре, може ти се сега. Аз се помоля, ама ако ти си в греха, няма да стане. Защо? Ами защото си се нацапал. И се нацапала и ангела няма да те пипи. Трябва да се очистиш. Трябва да се изповядаш от някакъв. И колко пъти сме свидетели. Изповяда си човека греха, Димчев е свидетел. Една жена там работи в Министерство на земеделието. Рак на белия дроб. Помира от рак на белия дроб. Много тежко състояние. И два въпроса и задам. Само на два въпроса. Това вярно ли? Вярно. А това? Това е вярно. Айде да се помоля. Помолихме си и тя ви и церено се. На други ден минаваме там. Къде беше Димитрова? Димитрова, да. И те, казахме им, че ще минем от там. И те се събрали и служили една трапеза там. Майка и ни посреща, като почна да ни целува и мен и Димчо. Целува ни, радва се, дъщеря ми. Четири пъти са я водили на скенери, докторите не вярват. Викат, не е възможно, не е възможно. Накрая са я закарали в някаква турска клиника. Тук има ли в България, има сигурно някаква турска клиника. Защото не вярват на българските клиники, че тя е царен. И турците казват, къде са покарали тази жена, бе? Няма никакъв рак, бе. Няма никакъв рак. Е, аз ли цели? Аз ли цели? Какво направих? Димчо ми какво направих? Само се помолих с една много кратичка молитва. Господи Исусе, ето тази жена, включи мирен договор с Твоето небесно царство, тя изповяда греховете си и Твоето слово казва, ако изповядаме греховете си, Той е верен да ни прости греховете
и да ни очисти от всяка неправда. Ти си верен, прости греховете и очисти от всяка неправда. И изцери тялото, и изцери белите дрове, и толкова, и довиждане. И тя жена, и живи и здрав. Но не всяка жена, не всеки мъж, за който сме се молили, са получавали и царели. Защо? Защото крият. Защото също такава жена с рак на белия дроб отидахме с Цветелина. И аз се попитах, задах и два въпроса. Изневерявал ли си на мъжа ти? Да. Имаш ли аборти? Да. Колко? Един. И се помолих със същите му. Абсолютно със същите молитва. И си отидах. И след това Цветелина ми каза, ти като си отиде, тая жена ми каза, абе Цвети, абе то Петър Велев ми излага. Какво ме излага? Какво ме излагала? Еми аз имам 4 аборта, а казах само един. Ема мен, какво ме интересува, бе? Ама какво ме боли мене и какво ще ти помисля? Ау, тя е влага. Нема да го помисля. Съблазнила се и заверявала на мъжа си. Имала с един мъж, с друг, трети, имала е аборти. Какво? Какво? Ако беше казала 4 и тази жена умре. А тя каза, че от 4 поколения е евангелска. 4 поколения нейните деди, прадеди, баби, всичко са конгрешани от евангелско потекло. И какво като си от евангелско потекло, а живееш в грях, какво като си конгрешанка? Аз съм конгрешанка и голема работа. Или аз съм православ, а греха? И това се иска. Изповадаме греховете си и Господ е изцелява. А ние ги влачиме греховете с нас. Срамния е срамния, ама когато ги вършихме страх, страх ли ни беше, срамни ли беше, когато правихме греховете. Нали? Или кажете, ами аз не знам. А брат Чеко викаше, Бог да го прости, а не знаеш ли, а знаеш да вземеш най-хубавото от там от яденето. От яденето, нали? Избираш най-хубавото. И един ден брат Цето, Бог да го прости, вика, ела да видиш какво правят директорите ми. Гледай отстрани. И имахме там столова, нарежда се така, нали? И тук са наредили яденето. Но обаче първо идва директор и те си взимат яда и тогава ние на стари са наредни. И един от директорите взима си едно, една порция, оглежда я и оставя. След това пък е по-натам, нали, и ще си натопи ръка. А тук и да взима по-големото парче, като тоя директор, той ще умре ли отдат. Обаче иска по-хубавото парче. Така сме и ние. Искаме, знаеме кое е хубавото, а иначе не знаеме, че това било грех. Не знаем. И така и вие, брати и сестри, ще бъдете изправени пред началници, където работите и вие трябва да им кажете, ако ви попитат християница, председател на профкомитет, идва пък вери. Петре, аме, научих, че ти си християнин, верно ли? Байрайчо, верно е, аз съм християнин. И да ме обесите тук на градите, аз съм християнин и няма да отстъпа от моето убеждение, от моята вяра. А, кой ще те беси, бе? Няма да те беси, бе, ама аз не знаех ли. Защото има предложение на партийното бюро да бъдеш съкратен по непригодност. А бай Райчо е работил 10 години в моята бригада и той като прочел по непригодност и казал, чакайте бе, къде сте тръгнали бе, вие познавате ли го този човек? Познаваме. Е, това непригодност бе. Аз съм работил 10 години в неговата бригада. Какво му е непригодност? Това работник е, добър е, дисциплиниран, дисциплиниран. И тогава, да, май християни, да, ма е християнин, чувате ли?
Той казал, какво като е християнин бе? И мухамеданин да е, нали е добър работник? Не съм съгласен да го уволнявам. И благодарение на неговата неговото застъпничество ме оставиха, но ме направиха на втори разряд там. Почнаха да ми пускат една срещу друга заповед, да ме тъпозат и аз бех принуден да си напусна. Това е, но ще трябва да кажем, да не се срамуваме пред началниците, за да може да чуят. Да може да чуят, да разберат. Християни са. Но тук апостол Павел използва малко хитрост. Той като разбра, че едните са фарисеи и другите са садокеи, каза, братя, съдът ме за моите надежда за възкресение на мъртвите. И разбра, че те ще почнат да се препират и да се карат за възкресение. Е, да ни даде мъдрост и нас, когато ни изправят, да ни съдат или да ни обвиняват, да ни даде мъдрост, какво да отговарям. Но аз пред Бога говоря тук, че не аз, друг говореше в мен, когато ме изправиха там в Държавна сигурност. Но, казвам пред Бога, страх ме беше, аз бех чувал, че тия от дивика там някои да ги разпитват и оттам ги пращат на Московска и вързват краката и ръцете на едни такива хора, които са ги били. Аз там един човек, който е покойник. Сега обръщат ги нагоре с като от главата, табадите са отгоре и почват да ги мелат и да ги бият. Отречени се от Христос. И ме беше страх, викам, ако ме вържат мене и почват да ме бият, Господи, само сили ми дай да не се откажа от теб. Сега влизат при тия тук антихристи, ти говори от устата ми. Влизам. Заповядайте, другарю вели, сядам аз, баба, за двата ли срещу мен. Имате ли нещо против народната власт? Първият въпрос. Разбира се, че имам. Какво? Ти си против народната власт. Един аз включи, почна да вика да крещи там. Вие ме питате, имам ли нещо против? Аз не съм против народната власт, но имам нещо против народната власт. Какво е това нещо? Народната власт не осигурява на българския народ Библии. И те пак са ли. Какво искаш бе? Комунистите да напечатиме толкова много Библии и такава религиозна пропаганда да направим, че целият български народ да станат християни. Викам, а това ако направите, цена няма да имате. Да, ама какво пише Библията? Викам, пише да не крадеме, да не лъжеме, да не убиваме. Вие за обратното ли сте? Е, ние не сме за обратното. Е, тогава какво имате против Библията? А какво ще кажем за червения звяр? Там в Библията пише за червения звяр. Викам, а там ли ви стяга обувката за червения звяр? Ама аз викам, червения звяр не го познавам. Аз не го знам кой. Еди каза, че е Хитлер, други каза, че е Сталин. Други каза, че е Садам Хюсин. Тогава Садам Хюсин беше на власт. Аз не го знам кой. Ама го имам. Той ще дойде. Това червения звяр ще дойде. И така, усещам как такъв мир настана в душата ми, а те крещат, викат и ние стара, почна някакъв самолет минава. Тия път тук са се знали толкова ниско, какво мърчат тук, ядоса се на този самолет, че минава там. Бог да ги помилва, миличките следователи. И така. И като тръгвам, викаме, какво да правим сега? Да се молим или за Бога? Или да ги оставим да умират? Абе, молете се, стига да оздравяват. Ние не ми вярваме, че оздравяват. Обаче, след известно време, отидахме в Герман,
помолихме си за Цветанка, болно от рак, и Цветанка стана, беше на памперси вече, не можеше да става, стана, оздравя и вижте какво става, как работи, как работи разведката, как работеше. Само след няколко дни ми извика към Държавна сигурност от вратата. А е ти да не си владика, бе, на тебе кой ти е дал право да миросваш, бе? Ти не имаш право да миросваш хората. И към Бог ми даде да миросвам. Кой ти е дал право? Това беше първата жена, която аз съм я помазал. От която съм я помазал. Значи, тогава бех на 50 години, сега съм на 90, преди 40 години. Добре де, преди мене я миросваха, някои и владици, и патрици, не знам кое е мирозна, тя не оздраве. Аз не имам право мирозна, къде тя оздраве. А ти нямаш право, бе, ти разбираш, че нямаш право да мирозна. Обаче, аз сънувах сън, че съм облечен като свещеник. И Исус излизал по алтара, толу към арци и ми каза, помажи я, за да я изцера. Помажи я, за да я изцера. И ме срещат тия две жени, смеят се, викам, какво смеете? Еми, Кърчето пита, къде мога да намеря Петър Велев и ти идваш на среща. Когато ще стане нещо, Бог подрежда нещата. Подрежда ти нещата. Ние сме свидетели с Димчо. Когато няма да стане, тия, как се казва там, дето ги водят по... Навигатора. А? Навигация. Навигатора. Ни забутва в глухи линии. Един човека няма да стане. Защо? Защото народа не се е покаял. Навигатора ни закара в циганската масла и ние ги питаме там, абе, къде е улица Христо Ботев? Абе, какви улици? Тука няма улици, викаме. Какви улици? Тука няма никакви улици. Оттам отидахме, не знам къде ни пръди, после оттам и не върват нещата. Не върват нещата. Отидахме там, човек е болен, имате ли оръжие? Имам пистолет, много зазидах, вика, в... като правих, вика, това... плочета на къщата, го сложих и зазидах вътре в плочета. И нещо майка му почна да се препира с нас и тя много набожда и там не се получи. Не се получи, защото хората не са искрени да си предават мисля. А друг не вярва човек. Отидахме, детето му болно и му казваме, имате ли окултна, атеистична литература? Ето библиотеката, гледайте. Две турби напълнихме и Димчо ги изнеща ги изгори. Имате ли оръжие? Вика, аз имам магазин за оръжие, вика, аз продавам оръжие. Викам, затова ти е болно дете. И какво да прави? Търваваш си от това магазин и си намираш друга работа. Намираш си друга работа да ме чуят собствениците на магазини за оръжие. Продават оръжие и с това оръжие се избиват хора. И този човек се освободи от този магазин и стана, какъв беше? Охрана. Охрана в някаква банка. И детето му оздравя. Ето, искрено се покайват. Сега, изтрах ги, извинявах, че ти казвам, извади там книгите, понеси ги Димчо и ти ги пана и ги върна обратно. Ама аз ще ми се разсърди с наката. Ами да се сърди с наката, бе! Така ли е правил? Да. Всичко беше добре, слава на Бога. Виждам, най-важното, че виждам. И почвам да чета. Виждам и почвам да чета. Слава на Бога. Почваш да четеш? Да. Виждам. Много добре виждам. Ама мина ли операция? Да, мина, да. Всичко е добре. А без се барикосала, те няма да... Да, ама сега имам и на другото, и на това поема.
Имам още едно око. Операция на ухо трябва. Нали четеш, тя? Да. Слава на Бога, благодарим и на Бога. Та сега трябва да чета и с другото. Цялата. Ама чети и Библията, да не четеш форма беше. Да, да, не. Там не пипам. Исус казва, защо ме зовете Господи, Господи, а не вършите това, което ви казвам? Да. Трябва да се върши. Това, което ви казвам. Да. Сега извинявай се, драгинке, молим се за тебе. Директно ти казвам. Е сега, като се молих за тебе, ми си спре молитвата, да знаеш. Вършиш някакъв грех. Сега, когато се молих, не мога да ти кажа, Гинке, насилих се. Вършиш някакъв грех. Огледай си живота. Огледайте си живота, а ще събудите пада. Защо това е царение? Това заболяване Господ го е допуснал да се опомни. Да спреме. Да спреме с греховете. Еми до тук ще се помолиме. Обаче аз тук не съм. Тук пише, че не спрели до тук, обаче има още малко от тая глава. И дай ми да я дочетем. Прехвърлянето на Павел Кесария. Главък повика двама от стотниците и им каза: пригответе 200 пехотинци, 70 конници и 200 копиеноци да заминат за Кесария на третия час през нощта. Пригответе и добитък, на който да възкачат Павел и да го отведат безопасно до управителя Феникс. Той написа и писмо, което имаше следното съдържание. От Клавдий Лисий до негово превъзходителство управителят Феникс, поздрав! Този човек беше уловен от юдеите, които щяха да го убият, но аз пристигна с войниците и го избавих, понеже научих, че бил римляни и като поисках да разбера причината, когато го обвиняваха, заведох го долу в Синедриона им и намерих, че го обвиняват за въпроси от техния закон. Нямаше обаче никакво обвинение в нещо достойно за смърт и окови. И понеже ми се подсказа, че щяло да има заговор против човека, еднакво ги спрати при тебе, като заръча и на обвинителите му да се изказват пред тебе против него. Остани поздрав! И тъй, полиците посред дадената и според дадената им заповед взеха Павел и го заведоха през нощта в Антипатрида. И на сутринта оставиха конниците да отидат с него, а те се върнаха в крепостта. А конниците, като влязоха в Кесария, и връчиха писмото на управителя, представиха му и Павел. И като го прочете, попита от коя област е. И като разбра, че от Киликия, рече: ще ти изслушам, когато дойдат и обвинителите ти. И заповяда да го пазят в Иризовата претория. Амин. Така, ще се молим, това е пътешествието. Тук има, аз помисля, че е края на главата. Господи, слава да бъде на името ти. Благодарим ти за сестра Лили, че операцията минала сполучливо. Нормализира кръвоносната система и сърцето. И те молим сега и кръвоносната система и сърцето да се оправи, и всичко да се оправи. Амин. Молим те отново и отново за тежко болните. Молим ти за страхнинка. Господи, не знам какво става. Молим те за сестра Цецка, за Иво, за Антуанет, за Васил, за целия дом. Господи, спаси и упази този дом. Молим те за Светелина и за двете дъщери.
Господи, помилвай ги. Милост, Господи, за Димчо и за баща му. Има опасност от някакво заболяване, в болница е. Вели си за баща му, молим и те за майка му и цели окото ви. Бъди милостив към целия му дом. Молим и те, Исусе Христе, Сине Божий, смили се над Теменушка и над нейната дъщеричка. Господи Петя, привлечи я към себе си. Привлечи я към себе си, Господи, докосни я и болките и тия болести си изчезнат. Милост за тежко болните, за които викаме към Тебе за Мария. И цария, Господи, ето тя сега е в някакви хоспис, там под наблюдение на лекарите, моля Те да изцериш, моля Те да й дадеш сили да прости на мъжа си. Защото ако тя не прости, и нашия Небесен Отец не прощава, ако ние не простиме, и нашия Небесен Отец трябва да ни прости, и затова ни помогни на всички нас, които стои пред Тебе. От сърце да простим на всички човеци, които са ни ограбвали, които са ни кулили, които са ни предавали, да им простим, Господи, да и на нас да ни бъде простено. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за Йоана, утвърди я в работата й. Милост, Господи, за Пламен, и чисти, опази семейството му, благослови дъщерите му, жертвите му, внуците му, съпругата му Нева. Моля Те, опази ги от всяко зло и цели телата им и цели душите. Милост, Господи, Господи, бъди милостив към всички наши брати и сестри, роднини, моля Те за Пикия и за нейния син Мартин, Господи Исусе, моля Те да се опомни, да се свести, да се откаже от тоя буда, иначе ще погуби душата си. И за Тея. Мило за Юлиан, Господи, за Юли и дядо му, и цели дядо му, благослови баща му, благослови баба му, Господи, благослови целия му дом. Мило за Радослав, помилвай него. За Тея. Господи, молим Ти за брат Деян, който е в Германия, за съпругата му, Катя, за майка й. Пази ги от всяко зло, особено Те молим да ги пазиш от магьосници, от нечестивци, защото те намират нечисти работи пред вратите си. Молим Те, Господи, за Герган. Гергана от Германия. За Гергана, на брат Мирослав, в Германия. Очите боледуват и там Германия, не знам дали е нейния район, нощи се сетих за нея, че като даваха това страхотно наводнение. Мили си за Гергана, мили си за Илия и за Мария, за дечицата и Господи. Ти си баща на вдовиците, Ти си баща на сираците. Моля Те това семейство да ги защитиш, да ги опаеш от всякакво зло. Милост, Господи, за Валери, за Юра и за тримата им синове, за Снахай в Германия и те са далеч от България. Господи, помилвай ги. Милост за Валери, Господи, трудно му е в Германия. И ето, купил си е къща там в Германия, труди се, но не е като в собствената си му родина. Не знаем какво стана с Петко, за майка му, Снежанка, за сестра му. Живи ли са, не са ли, нямаме никакъв вест. Господи, ако са живи, дай ни велики вест за тях и помогни да се изправят, да станат и да се приберат в България. Милост, Господи, за сестра Райна и за нейния дом, за сина и Господи, който има някакво страдание,
приспива му се, а той е шофьор, професионален шофьор. Господи, освободи го тая сънливост, дай му бодър дух. Когато е зад волана да бъде бодър и го пази от пътно-транспортни происшествия, аварии и катастрофи. Пази го, Господи, от дрогирани пияни шофьори. Пази го по пътищата и го дай съвършен мир и съвършено здраве. Моля те и за Стамен и цели го. Молим и те, Господи, за брат Данчо, семейството му, съпругата му, дъщеричката му, дъщеря му, другия му син и снаха му. Господи, благослови целия му дом, брат Тодор, и дъщеря му в чужбина. Там е с странници в чужди страни. Милост, Господи, за сестра Евдокия и сестра й, за съвършено здраве и съвършен мир. Милост за малката Бойка и целия съвършено. Господи, здраве й дай, сили й дай. Моля те за сестра Верка и за нейния дом. Милост за Митко, за внука й, пази го да не се подхлъзне в този свят. Благослови дъщеря и другия и внук. Господи, помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни, слава да бъде ни малко ти. Милост за сестра Цветелина и Мариана и сестра и на Цветелина. Господи, опази ги в този свят. Освети дома им, освети дома им и цери ги, помилвай ни, моля ти за моята сестра. Господи, 95-та година кара. Помагай, Господи, и пазия. Амин. От всяко зло, да не се отклони, да опази верата до край. Молим ти за нашите родственици, родините на бащите ни, на майките ни. И сега те молим, Господи, Души святи, дойди между нас. Изпълни ни със силата си от Тебето на главите ни до пръстите на краката ни. И цели ни от всяка болест и от всяка нема. Амин. Молим ти, премахвай главоболия. Амин. Изцелявай очи. Амин. Изцелявай уши. Амин. Изцелявай гърла. Амин. Изцелявай страхей. Амин. Изцелявай кръвопроводи. Амин. Здравей панкреаси, амин. Здравей черва, стомаси, амин. Здравей генитали, амин. Здравей бъбреци, амин. Здравей кости, амин. Здравей стави, амин. Здравей сухожилия, амин. Здравей мускули, амин. Здравей кожни зубове, амин. Алелуя. Изцелявай ни, Господи, за да бъдем здрави. Изцелявай ни от духовно отклонение. Изцелявай ни от греха. Изцелявай ни от заблудите. Амин, Господи. Господи, никой заблуда да не ни измами дявола и да не ни отклони от Теб. Амин. Дръж ни близко до себе си. Амин. Молим и Ти за тия, които са по болниците легла. Боже, помилвай ги там, където са, които ги споменаваме друг път в нашите събрания. Мариан от Велико Търново, и цели го да стане от леглото и да прослави името Ти. Слава Тебе! Милост, Господи, за всички Твои люди! Господи, бъди с тях там, където са по провинцията и ни слушат. Бъди при тях и ръководи ги, пази ги и помагай. Слава да бъде Димито Ти. И сега всички заедно ще Ти се помолим с молитвата, Отче Святи и правени, с която Твоя Син ни е учил да се моли. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нас днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме
един Бог Отец, Съдържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплътил в Святи Святи, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Святия Тахо, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ако има някои откровения, ако има някой да поздрави Бога, имате думи. Някой знали от вас немски език. Един добър човек ми донесе някакво лекарство от Германия, някакво лекарство, доставите костите, но на немски аз нищо не разбирам. Е, само на немски ли е? Нали, следващия път самото ще ме донесе. Да ми преведеш само какво пише там на ракети. Нали? Добре. Е, добре. Е, слава Богу. Нема ли кой да прослави Бога? Един, някой да стане. Има. Казвай. Преди 2-3 месеца бях, вече съм на нова служба от 2-3 месеца в работата. И в началото първата седмица ми беше много трудно. И помолих брат Петър да се застъпи с мене в молитва, Господ да подреди нещата. Такава степен, че първата седмица дори бях толкова изморен и претягах от работата. И брат Петър се помоли за мене и оттам натам нещата се подредиха и работа много по-спокоен. Благодаря на Бога за което. И това дайна ти ги се ръка мани, нали? Аз искам да благодаря на Бога. Молихме се и тук, и на други места. Правих няколко изследвания на сърце и на други органи и благодаря на Бога, че всичко е наред. Всичко е на Бога. Друг има ли? Брат Патрик. Да, един брат разказва как пътувайки загубва съзнание и се озовава в насрещното движение и Господ го връща го в съзнание, когато срещу него вече има кола, преди това не е имало кола. И се отклонява и всичко минава безопасно. Благодарим на Господ. Слава на Бога. Ами тогава да завършим, а? И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ви. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. И по лицето на целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. До нови срещи.